На този ден, през 1876 година в полите на Балкана, близо до връх Вола, пада покосен от куршум емблемата на българската сила и воля за свобода, поетът-революционер Христо Ботев. От тогава до днес изминали 142 години, но историческият връх продължава да събира родолюбци от цялата страна, които да сведат глава пред делото на Ботев и неговата чета. От бележития връх председателят на Народното събрание Цвета Караянчева сподели, че днес повече от всякога се нуждаем от Ботев и думите и за ръките му. Помним нашата история, помним нашите деди, които са се борили за всяко късче земя, за всяка стряха, под която са събирали челетта си, за всеки къша и кора в хляб, който майката е слагала в турбата на сина си и го е пращала хайдутин, а след това е плакала над обезглавеното му тяло, за всеки камък, на който е начертано кръстче, за да се знае, че там почива безименен герой. Какво е Христо Ботев за хората и жива ли е още Ботевата любов към България в нашите сърца? Като гледам походниците, най-вече ученици, млади момчета и момичета, питат ме другата година дали отново ще бъда на похода. Те искат целият поход да го върви от началото до края с тях, да пееме, да се нахъсваме. Това е обратната връзка, която получавам и мен това много ме удовлетворява и ме радва. Трета поредна година съм ръководител на похода, а иначе съм с 26 участие в похода. Групите започнаха да се увеличават. Децата идват подготвени, много стегнати групи, много патриотично и емоционално настроени. С едноминутно мълчание и военен ритуал, стотици жители и гости, народното място на Ботев Калофер, сведоха глави пред делото и саможертвата на героя, загинал за освобождението на България. Честванията в подбалканското градче по традиция започнаха с изнасянето на бойното знаме на Ботевата чета. В Калофер се пазят единствените останали лични вещи на Ботев, принадлежностите му за писане и джобен часовник. И в столицата стотици граждани и гости се събраха в Борисовата градина, за да отбележат 2 юни, денят на Христо Ботев и загиналите герои за свободата на родината. На официална церемония пред паметника на гениалния поет и велик революционер те се преклониха пред героя, превърнал в едно поезия и жизнен подвиг. Не плачи, майко, не тъжи, че станах аз хайдутин. Хайдутин, майко, бунтовник,